Са. Велев. Хитро подаване към Матиас Куриор. Засада няма Матиас Куриор. Пас към Иса Куриор. 3-0 за Черно море. Ще центрира. Ето го изпълнението и 1-0 за Черно море. Мathias Coureur открива резултата още в четвъртата минута. Левски спечели с 1-0 срещу Черно море. Турнира с купата на България. Исмаил Иса, Родриго се размина. Куриор! 1-0 за Черно море! Андраде, чисти действия на Андраде в средата на терена. Куриор. За Исмаил Иса. Възможност за Иса. Изстрел. Спасяване на Макенджиев. Добавка след това. 2-0.